Слушайте ме добре. Като дойдат коледарите, да не се карате и да не се бутате. Разбрахте ли ме? Да. Добре. Сега малко да поправиме, защото като дойда да не е разхвърлено така. Я гледай. Божичко е Коледа, Идват коледари. мале гостите, да окъпе млада Бога и Божича Коледа. Божичко е Коледа, налай мале гостите, да окъпе млада Бога и Божича Коледа. Добре сте ми дошли. Па хубави коледари. Ще ми попеете ли? Да. Знаете ли, че днес е бъдни вечер и е малката Коледа в Мрамор? Заня мине, Господине, добро jutro, домакине, добри смети гостje дошли, добри гостje колеđanje, još по-добър глас донели, одоздоле до Нополе, овчици се изягнили, все овчици вакушати, а овньовци виторовци. Браво, много хубаво пеете. А забавата некоя песен, знаете ли? Да. Хайде, изпейте ни. Мой коледо, родило се Боже чедо, родило се Боже чедо. Коладе, ладе, крава изкача от полица, ври в котлето кървавица, коладе, запей бабо, както лани, на нас весело да стане, коладе. Браво, много хубаво пеете. А за тия двете момента, ще им попеете ли? Да. И много не се загрежда, че сте още манечки. Две са дружки, другували, живували, с една вода лице мили, с една кърпа лице трили, па се двете сговарали, да се женат за два брата, два близнака, по-младата за старио, по-старата за младио. Браво. Много хубаво пеете. Ой, скочи Боже да поможе, къде Саня сънуваме, къде Богу боговаме. Кало и у дома у наш домакин му затекохме, че ядеше, пиеше и се Бога молеше за юнаци коледжани. Бог му даде юнаци коледжани, он се зарадва, обрадва и ни благослови. Синковци, писковци, по гори беще, по поля слезте. Кой гоните да стигнете, кой ви гони да му течете. Стигнали на висока дела, на широка дела. Нека делат мет и масло. Кому слъжица, кому спаница, на наш домакин кило и половина. Къс, магаре. Тояшка му на рамо, цаварка му под пояс. Баща му го кара да пасе козите, а он се поднася, като света София с прекършена джамия. Дружина, амин! Браво. Вие много хубаво ни попеяхте, ма сега и аз да ви дарувам. А магаре имате ли? Да, аз съм магарето. Добро е магарето, че може да носи. И всички. Така. Сега, баби, да сложим и колачетата.
ще ви дарувам с една железна пара. Да сте здрави, да сте живи, много да пораснете големи и много добри деца да станете и да създадете семейства, деца и да се задържите в тая нашата българската земя. Да сте живи, да сте здрави, да е мирна и честита родината ви, да пуснете дълбоки корени в нашата българската земя и никога да не я напускате. Да има много жито, много царевица, много плодове. И до година пак да дойдете, да не ни забравите.